Уважаема госпожо Председател, госпожи и господа народни представители! Обръщам се към Вас с една искрена молба да вземете каквито и да са мерки за системата за гласуване. Проблемът не е на Петър Кънев, както казахте преди малко, а проблемът е на госпожа Караянчева. Добре. Затова сме ви избрали начело на Народното събрание. Ако не може да уреждаме други въпроси, поне техническите да бъдат както трябва. С голяма молба и истинско настояване да не блъскаме по пултовете, като да не обяснявам какви. Ами не блъскайте. Ами да не блъскаме, ама проблема е във вас, а не в народните представители. Добре, благодаря, господин Жаблянов. Разбрах. Между всичките други големи въпроси, които решавате през деня, намерете време да решите и този дребен, несъществен въпрос за гласуването на народните представители. Нашата работа е да бъдем в залата, а вашата е да ни осигурите условия за гласуване. Ще информирам председателския съвет за проблемите, които има. Благодаря ви.